там се вижда една пирамида в далечината, не знам дали се вижда от тук. Е, тук са две, една до друга. Французите трябва малко по-така с респект да ги изпреварваш. Ама няма кога ги чакаме. В този район се виждаха много пирамиди. Аз много рядко минавам по този път. Ама съм минал, да, снимал съм тук. Защото е тия двете, където са една до друга. То, от този ъгъл, откъдето ние идвахме, се видя едната. Само следващата е веднага зад нея. Една до друга са просто. Не знам какво е ставало тук, дали братовчеите на Тутанкамон не са дошли. Не, същия цвят е Space и същия модел, като къде го купих за нова година. За 500 евро купих е такъв е Space бензинов. И сега в някаква мургалия, не знам къде. Между другото е там също се вижда две, близо една до друга. Не знам пътя минали покрай тях. Тук в този район има страшно много пирамиди. Обаче много е интересно, че никой не е такова. В смисъл, говорят за египетските пирамиди. Е, там също се вижда. Та са няколко там. Между другото, мисля, че и в България има пирамиди. В смисъл, има могили такива,
гробници, ама не са като пирамиди. Това жълтото е рапица, е там цели полета има. Правят олио и биодизел също се прави от рапица. От кога не бях идвал във Франция, така ми е мъчно за тази държава. Сега идвам тук още колко 28 км има, 29 до адреса. А между другото, в 2 часа имах товарене, сега е 2 без 12 минути. Защото тия ме питаха, аз още не бях оставил предишния контейнер. Ще мога ли да стигнеш? Аз гледам в навигацията 200 и колко километра. А това беше още в 10 часа. Викам, да, да, няма проблем. Ега ти, като виснах на това, на 17-18, над половин час, само там на местото, където да дойдат да ми вземат контейнера. Излизам, тръгвам към Медра 15, оттам го взех този контейнер и двата моста дигнати. А обикновено винаги един е като е дигнат, другия е пуснат. Този път и двата моста вдигнати. А табелката сочи, нали, че десния ще е тако. И наредихме се ние на десния и по едно време левия, оп, и гледам в огледалата и всички обърнахме. Па един влак чакахме да мине. В смисъл, аз ако бях първи, щях да мина. Ама първия беше белгиец, аз бях пет или шести камион отзад. И седи и дреме, мина влака, ние, той влака докато дойде, ние можеше да мина на всичките, където се бехме наредили на този мост. Е, там се виждат две пирамиди, не знам дали му се види. Е, така зад къщите, мисля, че ще минаме сега с някаква по-готина гледна точка да ги снимаме. Битка така детектора.
А, защото ти има радар, бе. А защо не ме известява? Ето радар. Но той си мери май само от дясната страна. Ей, тук две пирамиди има. Превишавате ограничението на скоростта. Много интересно, тия дали са разучени и изследвани, както тия в Египет. Много странно. Оха! Почва да си идва пролета тук. Всичко е цъфнало. Рапицата много е красива, така жълта. Ама това олиото от рапица, аз веднъж се излагах и си купих. Два пъти по-ефтино от слънчогледовото. Обаче то мирише на риба направо. Нещо исках да опържа тогава, какво беше. Ле, така смърдеше гадно. Директно го изфърлих. Гледайте, махнал съм си крака от гъста, все едно турбото надува. Така ми е задръстен катализатора, ама до България ще го бутам така. Още два месеца. Може да спра тук, един унгарц се спрел, извадил си е цигара. А не, това е количката. Мислех, че маса е извадил и си готви. Тук съм спирал няколко пъти на тоя Лидъл. Много е удобен, много е готин. Ама навръщане ще мина, защото е гати оня ден на това. Снимах клипчета на... как же го да е? Там на Дуйсбург на Кантара. Ме спряха в понеделник сутринта в 7:30. Във вторник спира там до мен един пич. Е, бата Иво, от кога си мечта да се запозная с тебе, ала бала. Приказвахме си да го помолих да ми даде една бутилка вода. Че аз бех свършил вода, всичко, там няма откъде да си купиш. И, а тук в Франция, като си караш, магазин има във всяко село. В смисъл, не на всека е удобно да се спира с камиона. Е, сега тоя Лидъл тук е перфектен да си спреш с камиона. Гледайте какви автобуси красиви. Това са градски автобуси. Егат и красотат. Уникални са. Още една пирамида там се вижда. Ма тя е някакво обрасла с дървета цялата. Превишавате ограничението на скоростта. Ай, я ти тука то бър, как ще го качвам после? С този задръстен катализатор, как напъна? То е равното празен. И... забивам от суната.
Оха, какво снимаш? Тук сега има баирка терена, ама тук сме празни са в тази посока. После ще е лесно на спускането, ама той целия път е нагоре, надолу, да, между другото. Още 17 км до адреса и тук вече е тега в пъти. Не. Като. Англес мод и то има на гондолата отзад. Аз имам навлекач, аз трябва да тваря марке да го облепа и имам лепенки. Завийте наляво. Е сега докато... А, ченгета... Нещо тормозът, някакъв и пътна помощ е дошла. А това не са чингият. Видеха ми се като чингият. Преди го нямаше това кръгово и от тук като засилиш, баира се катераше. Готино, напреха го това кръгово. Още е, докато карах за Валтър, го напреха това кръгово. А иначе е оттам като се засилиш и оп, изкатериш баира. В момента съм си пуснал и Google Maps и iGo-то. 100 човека ме питат каква програма ползваш на таблета. iGo, това е... Много интересно, преди го беха кръстили Next Generation, сега се води iGo Israel. Не знам що така. Оха. Си къщички, много е. Пичай, ще изпуснаме зеленото заради тебе, ама те. Пред него има... Тази е направо. Какво е това контролът, техникум?
технически прегледи за 49 евро. Вендера. Продава се, между другото, тук по тия села има много евтини къщи. И имоти като цяло. Само че то в средата на нищо, тук и да живееш, къде ще ходиш на работа. Защото това си е малко селце, обаче много красиви къщи. Много, много. Даже продават части за коли. Накладки на минус 25%. Тук, между другото, много малко хора си купуват такова. Части за коли и сами да си сменят. Ето тук има. И то колко слама е натоварил. Гати, красотата не е истина, не е истина, не е истина. Огради да виждате нещо тук. Че я пусни тази гондола надолу да върви. Гледайте с тия дървените подпори колко красиво е това. Превишавате ограничението на скоростта. На този светофар сега не се спира. На той ще спре. Да. Ах, къв си застрелян. И сега надолу минава се покрай селото, обаче има 50 ограничение. И тия намалят. А пътя е фантазия там. А обаче аз не мога го изпреваря, сега не имам пауър. Стол за дръстен катализатор, не върви камион и не върви. Превишавате ограничението на скоростта. Гледайте каква готина ограда. Жестока зидана ограда. Гати красотата. В
Добре, пич, скъсо камионче си, давай газ. Превишавате ограничението на скоростта. Гледайте, всичко е зелено. Сега ще пуснеш гъставърто. Знам тебе. А тук то път, това си е такъв... Не мина през селото, мина отстрани селото ни от десната страна. Е, от тук мога си караш много яко. Превишавате ограничението на скоростта. Обаче тия намаляват... И сега след малко почва баирче там. Вместо да го фанаме с инерция... Не е истина, не е истина. Толкова сте зомбирани. Дай газ да, дай газ да, моля ти се. Е, затова не трябва да пускаш пред тебе никой. Можеш ли да го изпреварваш, го изпреварваш. Май, ако камиона ми беше читав, ще да съм го изпреварил, ама... Само отделям газ и е, сега ще ми светне тука. Вижте какво ще светне. Нещо, да, его е, сега светна. Ограничението на скоростта. Това от катализатора. Много ме дразни, че не върви камиона и харчи много. $32,800 за последните 1562 км. Ехаааа.
гледайте, барове, ресторанти, всичко затворено. А това си е тук край пътно заведение. Вместо да копат хората, правят кинти. Гледайте как се минават прелезите във Франция. Усети се, да? Ама в България мога да отидете на Кирил Пчелински, там и Штросмайер, да минете прелеза с тази скорост. И ако останало нещо от колата, трябва да почерпят. Ама тук Бойко добре го е направил този прелез. Ега ти красотата, е това си го имаш. Е това стадо искам само да имам. Не ми трябват ни пари, ни нищо. Та е се 100 крави да имаш. Превишавате ограничението на скоростта. Какъв е този светофар в средата на нищото? Съвсем спокойно мога да си копат там отстрани и без да разказват играта на трафик. Ей, какво готино имение там. Мане морския. Колко? 38 минути или клипче? Ай, бандът. Аре, весело и така.